Имаме доставка за Павлови. Телевизор Филипс. Голям, платен. От тук аз го поемам. Купият ти татко се представи за Павлов и му отмъкна телевизора. Павлов, случайно да са ви доставили един телевизор по погрешка? Телевизор? Не. Имам да ви казвам нещо. Колко вълнуващо. Цял ден мислех как да рекламирам магазина, но се отказах. Ще го продам. С парите ще отворя онлайн магазин за плюшени играчки за футболни фенове. Ще трябват още средства, както и реклама, но ще намеря начин. Заедно ще намерим начин. Начало. Мамка му. Привет. Най-накрая нещо хубаво пред очите ми. Мадам Филипова, не знам дали ви питах вече случайно да е попадала по погрешка тук една пратка. По погрешка? Снаха ми. А тя може би знае нещо. Камелия! Вие как сте? Перфектно, благодаря много. Още ли сте в радиото? Ками? Митко. Може ли така пред очите? Камелия, те питам съвсем бързо. Случайно тук да е попадал един телевизор по погрешка за мен? А тук? Да, за мен. За теб? За мен. За мен? За мен, Ками. Не. Ками. Митко, нищо не е попадало, но ако искаш мога да ти направя един хороскоп. Хороскоп? Който да разреши проблемите ти. Еротичен хороскоп. Да. Всичко добро. Чао. Имам идея. Звездите ли ти я споделиха? Не, Вито, извънземните. Знаех си, че рано или късно ще ми повярваш. Сега очаквам да кажеш прав, беше сине. По-скоро ти ще кажеш права, беше мамо. Това става само с сапунките. Както и да е, можеш ли да ми кажеш как да качвам клипове на този телевизор? Това е теги нямате идея да качваш семейните проблеми в интернет. Не, надявам се да не стигнем до там. Всъщност, ще записвам еротични хороскопи и с тях ще рекламирам онлайн магазина на баща ти. Играчка и секс. Камелия, понякога си гениална. Не, няма да слушам. Деви, колко пъти трябва да повтарям, че мястото на зеленчуците е в хладилника? Но пък ако имате нужда от истинска играчка, можете да я потърсите в meksviat.bg. Деви, колко пъти трябва да повтарям, че мястото на зеленчуците е в хладилника? Но пък ако имате нужда от истинска играчка, можете да я потърсите в meksviat.bg. Какво ще кажете? Мамо, ти си пълна с изненади. По-скоро пълна. Na de nederlaag van 1,5 week geleden op de toekomst tegen Ajax. En die kans krijgt het tegen Jong NAC Breda. Dit is Albian Bouzaki na 23 minuten voetballen. Heerlijk doelpunt van de spits van Jong PSV. Geen kans voor doelman Demian van Nijnat. Te goed, te ver in de hoek. Бих искал да си поръчам играчки. Какви играчки? Знаеш какви играчки. Това е някаква шега ли? Митко? Павлов, ти ли си?